Прекрасни момичета, облечена съм с един от най-новите модели в Газела, изработен от памучна материя. Еластична, каквото е задължително в Газела БГ. Дължината на рокличката е около 100 см. Някои дами могат да я ползват за уширена туника. Имаме дълбоко секси деколте с якичка, в която има акцент както в яката, така и в долната част и в маншетите на този прекрасен модел. Този прекрасен модел може да откриете единствено и само в Газела БГ, като кликнете още сега на линка. Ако виждате надпис наличен в магазина, това означава, че тук във Варна и шоурума ни в София вече са налични. Но ако виждате надпис в предварителна продажба, това означава, че тези роклички все още се шият и вие търпеливо трябва да ги изчакате. Комбинирала съм и с един зелен чаропогашник от колекцията на Газела, който е супер еластичен и много здрав. Както забелязвате, аз имам дълги ногти и въобще не се страхувам да ви го покажа по този начин. Този чаропогашник се предлага в няколко цвята. Бързо кликайте на линка, за да се здобиете с всички наши предложения. Изпращам ви много целувки!